Добро утро, аз съм Боян Петров и темата за тази сутрин е представяне на една книга, чийто автор не съм аз, а един гост, който имам в студиото на сутрешно предаване за менеджери. И това не е кой да е, а моята съпруга Гери Петрова. Здравей, Гери! Здрасти, Пламене! Така, повод да говорим се за този подкаст, може би месеци и месеци, ако може би от лятната отпуска. И сега, нали, при първия по-сериозен сняг в София, в крайна сметка го правим. И по точно определен повод. Аз разбирам, искам да се притесняваш, възможно, колкото можеш повече, защото притеснението и безпокойството при тебе дава добри резултати, така че няма да ти казвам да се успокояваш за това, че си гост на този подкаст, но целта и причината за твоето гостуване в подкаста е да разкажеш за твоята предстояща книга, която всъщност тогава, когато слушателите на подкаста слушат, най-вероятно вече няма да е предстояща, а ще бъде настояща. Но разкажи ни повече за книгата от една страна и какво е нейното послание към света. Аз ти благодаря, че ме покани в сутрешно предаване за менеджери. И действително се вълнувам, защото от много време си говорим за това и аз да правя подкасти, и аз да говоря на хората, но до сега не съм го направила и се надявам това, което ти ми носиш като вдъхновение и този запис и това интервю, което сега ми взимаш, всъщност наистина да ме подтикне да почна и аз да правя такива неща като теб. Книгата се казва Пътят на сърцето с подзаглавие В бизнеса от същността. И тя е посветена на моите професионални търсения, намирания, загубвания, погубвания понякога през последните 20 години от така, професионалния ми път. Всъщност, отново е в жанра духовен реализъм, който измислих като... Не знам дали съществува такъв жанр, но така ми се стори удачно да класифицирам първата ми книга, по-голяма книга Танго на живота и сега и Пътят на сърцето. Като това какво означава? Означава, че пиша за моите собствени преживявания и като че ли книгата е нещо като огледало, в което аз самата се оглеждам, докато пиша и докато така представям информацията от последните действително 20 години. И като казвам последните 20 години, визирам пътя ми в и извън корпоративния свят, включително и практиката ми с индивидуални клиенти и с екипи от последните няколко десетина вече години, в които работим заедно с теб. Така, аз те попитах за какво основното послание на книгата, въпреки че тя е доста обемна от 555 страници, тъй като аз се опитвам винаги, когато аз стартирам моето представяне на книгата и се срещам с читатели по време на представянето, по време на обучение, и съм обобщил по някакъв начин в едно изречение основното послание от моите 224 страници на студент душ за менеджери, но можеш ли да обобщиш твоето послание в едно изречение, а защо не и в една дума, на твоите 550 страници от новата ти книга? Знаеш ли, аз съм си мислила за това. Мислих си за това последните, особено последните дни. Струва ми се, че книгата съдържа няколко книги в себе си. И посланията са много, но основното като че ли е свързано с това да следваме сърцето си, както и заглавието на книгата говори, и да живеем живота си от мястото на същността, от мястото на истината. И в посока на търсене на истината с главно и. Наясно съм, че истината с главно и е много, как да кажа, много абстрактно понятие и може би е трудно уловима и намираема, но самото търсене на истината според мен е пътешествието. И това е лично моето мнение, според мен е пътешествието, поне личното ми пътешествие в живота.
И тъй като канавата, на която рисувам тези мои преживявания, историите, които съм описала там, включително и така както ги наричам философско-научните отклонения, които правя от време на време, тази канава е всъщност професионалното пътуване и професионалната реализация. Всъщност книгата говори за това, каквото и да правим, каквото и да сътворяваме в извън корпоративния свят, като структури или без структури, да се стремим да го правим от мястото на вътрешния ни глас, от мястото на същността, от това, което съм аз, в истинския смисъл на този аз. Добре, книгата казваш, че говори за всичките тези неща, а на кого говори? Струва ми се, че говори, може би ще проговори много силно на хора, които в момента са в някакво търсене и лутане по отношение на професионалната си реализация. Също така, може би на лидери и менеджери, които имат нужда да си сверят часовника със себе си и със своя вътрешен компас, защото в книгата споделям за най-различни модели и инструменти, до които съм достигнала, особено през последните години, осмисляйки и живота ми преди това в корпоративния свят и разбира се, работейки с индивидуални и екипни партньори и клиенти през последните 10 години. И така че на лидери и менеджери, хора, които са в момента някъде по кариерната си стълбица или пък се чудят как да продължат напред в професионално отношение. И хора, но не е само за хора, които са в бизнеса, то е за хората. За хората, които са търсачи. Търсачи, може би, не искам да казвам на себе си, защото от миналата година така промених отношенията си към търсенето на себе си, защото разбирам, че никога не мога да намеря себе си, мога само да се преоткривам. И това е всъщност и едно от нещата, за което говоря, да престанем да се фиксираме в формите, в проявленията и всъщност да търсим това, което е безформеното и това, което няма някаква конкретизация, може да няма някаква конкретизация, но може да ни говори много силно и това да е всъщност истинското ни призвание, ако щеш. А кое те провокира да напишеш първите редове? Това е много интересно. Започнах да пиша първите редове, когато Танго на живота влезе в печат. Т.е. когато бях приключила с този проект Танго на живота. И бях провокирана от изказването от споделянето на една моя приятелка, бивша колежка от едно от предишните работни места, на които съм работила. Анита се казва тази моя приятелка, която ми казва, ти нищо не си писала за нашата фирма в Танго на живота, за тези си преживявания. И всъщност тя по някакъв начин ме подтикна да почна да пиша и за професионалните ми истории, за професионалните ми научавания. Защото Танго на живота е много лична, тя е свързана с житейския ми път, но не е конкретно в работата, макар че там също има аспекти на професионалната ми реализация. Докато сякаш имах и съм много благодарна на Анита за това, че ме подтикна да предприема тази стъпка, защото имах нужда като че ли да сложа тези спомени, тези истории и най-вече да продължа да изучавам тези осъзнавания, преживяванията, през които съм преминала, така че да затворя и този етап от живота ми. Кой е този етап, който искаш да затвориш? С краткото име – бизнес. Кажи повече. Да, нека да го наречем проект, не етап. Нека да го наречем проект. Проектът – бизнес. Цял живот, не цял живот, но да речем от много-много отдавна започнах да се навлязох в бизнеса и започнах да се занимавам с най-различни, минавала съм през най-различни професионални проявления и съм носила най-различни професионални костюми. И това не означава, че спирам да работя в никакъв случай, но имах нужда като че ли последните
колко са? 20 години, да, да ги сложа, да ги облеча в някаква форма, защото усещам, така започвам, така стартирам в книгата с посланието към читателя, че по-настоящем, още в началото на годината, когато се върнах към книгата и към дописването и към корекциите и редактирането на книгата, усещах, че съм в някакъв нов, че навлизам в нов етап от живота ми. Случва се някаква, аз го нарекох reinvention, някакво пресътворяване с мен, който все още не знам какво е, какво представлява и на къде ще ме отведе, но струва ми се бизнесът като форма, в която съм живяла през последните 20 години, не че съм я изучила, но ми беше достатъчно, за да с прекрояванията, с научаванията, с предизвикателствата, които съм отправила към самата себе си, с развитието, ако щеш, израстването там. И наистина не знам какво ме очаква сега. Знам само, че в момента все още трае този период на пресътворяване, който ще видим докъде ще ме доведе. Добре, разкажи малко за това какво ще намерят читателите на тези толкова много 555 страници. Тоест, ако трябва да штрихираш структурата, или тоест, каква е отвъд заглавието, говорейки за структура заглавие, първото нещо, което ми хрумва сега, е да ни разкажеш и каква е символиката на курицата. Mm-hmm. Окей, с курицата ли да започна? Окей. Да, курицата, преди да започна с курицата и преди да отговоря на първият ти въпрос, който мисля, че вече забравих, но след това ще... Да, структурата, окей. Ще кажа само това, че самото писане на книгата, самия процес на писане на книгата, който между другото стартира миналата година, март месец, от март до май написах много страници, почти 90% от книгата, и се върнах отново върху дописването този май 2019. Самият процес на писане на книгата беше все едно много сбит преразказ на начина, по който аз се преживявах в бизнеса през последните 20 години. Тоест, аз преживях отново, но в много, така, много компактно и в много катализиран процес, това, което съм преживявала последните 20 години. Може би защото така, случващото се или потока е усещал, че вече излизам от този поток от проект и влизам в някакъв нов. Сетих се за това, защото избора на корицата, всъщност корицата сама ме избра. Както се е случвало и с професионалните ми така проявления и реализации в живота, все работата по някакъв начин ме е намирала и ме е избирала. Така се случи и с корицата. Благодарение на Марина Чамуркова, или Чамрукова, да, Чамрукова, извинявам се, Марина Чамрукова, на която и споделих в един мейл, за какво става въпрос в книгата, какво всъщност разказва, какво е посланието, какъв е жанра и така нататък. И така нататък. И още преди време си бях представила корицата като напредната корица има жена, всъщност лика на жена в огледало, а на задната корица е същата тази жена, която държи това огледало. И тя знаеше за тази моя концепция и идея. Имахме намерение по някое време да се правят снимки специално за корицата, но след това се отказах, защото си казах, абе, много излишен труд може би ще се хвърля, дай по-леко там с един стилизиран път, златно върху синьо. И след като написах мейла, няколко часа по-късно, Марина ми изпрати тази фотография, тази снимка. И ми се обади и казва, нека да ти обясня. И аз казвам, тя е страхотна тази снимка. И когато я видях, просто влюбих се в снимката, но се сепнах. Защото
Защото си казахме, чакай малко, аз в книгата през цялото време посланието ми е за същността, за истината, същността, отвъд формите, отвъд видимото. Да, има огледало, обаче лика, образа в огледалото е с маска. Да, наясно съм, че трябва да свалим маските, за да стигнем до същността, но ей, come on, нали, толкова е вау. Наистина, тя ме предизвика с тази корица и след това, ако си спомняш, се допитах до теб, показах ти я и много, аз винаги разчитам на твоето мнение, но не за да го взема на готово, а защото когато ти ми кажеш да или не, аз вътрешно усещам в себе си резонанса, моя личен резонанс към това, за което питам, дали е да или не. И всъщност, да, така се появи корицата и тя е точно обратното за това, за което говори книгата, но в същото време е точно, как да кажа, десятката за това, за което говори книгата. Защото в книгата ще видите, че аз разказвам за маските, които съм махала през всички тези години. Тъй като търсенията ми, намиранията ми в професионалния живот, може би при другите хора е така, доста често е свързано със сигурност е свързано с събличане и обличане на различни роли, което означава и смяната, ако щеш, на маските или снемането на маските въобще, за да достигнем до това, което търсим. Действително, да, книгата разказва за маските, за програмите, за сенките, за саботьорите, с които аз съм се сблъсквала или пък мои клиенти, защото има споделени истории на мои коучинг клиенти, на които съм изключително благодарна за това, че ми дадоха своето позволение да публикувам техните истории. И отвъд маските е същността. Тоест, понякога, не понякога, може би винаги изисква много голяма смелост и самопредизвикване да се вгледаме в огледалото, да щупим маската, не огледалото, а маската и по този начин да достигнем, макар и през болката, до това, което е истински и същностно важно за нас. Добре. А какво е истински същностно и важно за теб и което читателите могат да, така, да видят не само върху мастилото, но може би между редовете. Има ли нещо, което искаш да кажеш между редовете? Не знам. Да, ето сега се сетих и за въпроса ти, какво ще намери читателя там. Нямам никаква представа какво ще намери, защото зависи от читателя, който чете. Това е окото, ухото, вътрешното око и вътрешното ухо на читателя, защото наистина ми се иска тази книга да действа, не знам, вече имам индикации, че така действа от хора, на които я дадох предварително да я прочетат, да действа като огледало, не толкова да се вглеждат в моите истории, колкото в собствените си преживявания, в собствения си път. Аз не искам по никакъв начин не искам да съм мерило или как да кажа, това да е валидно за всеки, това, което пиша, още повече и с тези философско-научни отклонения, които на те леко ти натежаваха, но пък за мен са много ценни, защото там ми е всъщност дълбочинното търсене. Така че за хората не знам какво ще намерят, което. В смисъл, знам. Има много ценни неща, има много ценни модели, които съм споделила. Както от самите ми преживявания в корпоративния свят, така и облечени след това във форма, която форма и модел, ако щеш дори, който се надявам да проговори. На въпроса какво е важно и ценно за мен, в момента нямам отговор. И знаеш ли защо? По време на писането на книгата, в разговори с брат ми, покрай темата за ценностите, защото пиша в нея и за ценностите, за емоциите, изследвам тези така феномени, да ги наречем, покрай така изследванията ми и разучаването, дълбочиното изучаване на това какво са ценностите и как те работят, всъщност стигнах до едно становище, стигна до нещо, което
много силно ми подейства и мисля, че това сега се опитвам да практикувам по някакъв начин, съзнателно или не, а то е, че ако се умеем да се освободим и от ценностите си, освен от нуждите, желанията, егото, ако се освободим и от ценностите си, всъщност ставаме безценни. Говори ли ти това? Говори ми, и аз имам традиция в моя подкаст да завършвам с именно такива силни моменти, които по-скоро замислят, отколкото дават конкретни отговори. Така че към момента толкова е силен този момент, нали, че ако човек си загуби ценностите, става безценен, което имам нужда дори всъщност да осмисля, може би хората, които слушат. Така че предлагаме на този етап да завършим и да финализираме този епизод около това послание. Със сигурност ще има поводи да продължим дискусията и може би в по-голяма дълбочина или ширина, в зависимост от това, когато всъщност и аз разлистя страниците, всъщност аз съм начал книгата само в предварителния формат, все още не съм всъщност никой не е държал в лицето все още, тъй като тя е в момента пътува към нас. Но за да затвориме това или по-скоро този епизод, кое е нещо, което ето, може би един-два дни преди книгата буквално да е в книжната борса, по книжарниците, нали, в нашия офис и налична за разпространение. Кое е нещо, което искаш да отправиш като послание към хората, за които по някакъв начин не само заглавието, не само книгата, но и ти така си източник на провокация за размисъл и въобще за хората, които биха протегнали ръка към тази книга в момента. Какво е основното послание към тях сега? Ами отвъд самото послание да следваме сърцата си, собствената си сърце и вътрешен глас, бих казала и още да танцувате с живота и да не го взимате на сериозно. Добре, това е сериозен апел, да не вземем живота на сериозно. Добре, благодаря ти, Гери. С това искам, скъпи слушатели, да ви пожелая хубав ден и очаквайте следващи включвания, не само за книгата на Гери, но и по други теми, които са обичайни за подкаста, сутрешно предаване за менеджери. Хубав ден ви пожелавам и до скоро!